Маши, ти ще теглиш. Всеки. Всеки по едно, да. Значи първо почваме така, от трета награда, нали така? Да. Най-малката награда. Значи, тук не е важен миксер. Ние се говорим в първата. Сокоизтисквачката отива при... Ръчето. Трета награда, да, сокоизтисквачка. Цифреспреса. Няма ли да ще утешително? Маши, не гледай. Аз съм била някакво прекава. И... Трета награда, кой печели? Ето, Дай сега да зачита. Марияна Янева. Марияна Янева. Марияна Янева. Марияна Янева, не знам кой. Сега трябва да и се обаждаме, нали? Има и телефон. Има си. Ето, ако няма телефон, как си ги намериш? Аз викам да и се обадим, да ето. Здраве за Марияна. И да обаждаш се и оставаш талончето с наградата там отстрани. Да, естествено. Ама нека да извъним да видим. Дали да знае и да дойде да си го търси. 8-3. 9-0. И сам няма какъв номер. Не си извънна на мен. Какво се кръстим? Ако не дине, много набираш. Много тега. 0, 8, 9, 9, 8, 3, 8, 3, 9, 0. Че нещо вика абонат, такъв много да съществува. Да, и така, за всичките какво правим? Не трябваше да ги казваш след. Наградите и си трябваше да диктуваш цифрите. После ще трябва да слагаме пип. Ще ги публикуваме в YouTube. Да подновим томболата от начало. Това не е спряло, разумно. 100%. Не вдига да не значи добре. Така, че аз нямаме сега награда. Чакай. Това е Citrus Еми участник за трета награда не вдига. Преминаваме нататък. Тя като знае, че е пуснала, се ще се заинтересува какво е станало, като дойде до магазина. Така. Тук оставаме. Това се казва талонче. Това е сега втора награда, да видим кой ще тегли. Тая дама, дето беше дошла първа за томболата. Най-голямо нетърпение. Пак две. Пак две. Така. Пак Марияна. Това е Мария подгласно. Георгиева. Не обърква си фамилията, бе. Не е Мария Георгиева, Мария Далчинска. Да. Пак Мария. Седем път. Ако е спекулите, Да, само първи какво организирате? незаконно. А тия са шофьорите, да се дай извън, значи това става въпрос за втора награда. Айде, Втора награда Вана масажор. да зарадваш някой. Само жени? Той кой ходи на пазар на време, жени? Добър ден, Мария Георгиева търсим. Много хачите. Здравейте, от магазина в Студентски град се обаждаме. За коледната томбола, ако сте пускали талонче. Значи сте пускали, щом ви имаме телефона. Супер, еми да ти честита, тогава спечелила си Вана масажор за крака. Абсолютно, да. Айде, честито, като дойдеш ще си я получиш. Заповядай. Пожелавам ти тук на след не се по-големи сметки да правиш. Добре. Айде, много здраве и честита Коледа, забравяй да честита. Да. Ето, аз тук в комплекса живеем. Тя сега ще е. Да, още Не, утре ще си дойдем казка. Ето това Аз мисля, че ще кажем, какво се бавим с мен? Я да видим сега за най-големата награда да я снимаме. Това е най-важна и най-интересна. Да видим кой ще бъде късмет. Това е фурна за хляб ли? Това е фурна за хляб. Това е сега, кой ще тегли? Оператора ще тегли. Много сложно така стана. Добре, да една така Величи ръка. оператора. Чакай се, ето. И жена, не знам сега. Маша. Айде, викайте, бе. Айде! Благоев. Който е Благоев? Благоев, зелена химикалка, това тук е измама. Ето, ще е стамата. Айде, стаматов. Стаматов ли пише тук? Стаматов. Всичко приключи. Значи... Как е сега?
301. Чуко, негде да ги гледа. Оставя тук. Нещо Борис. Мале. Цял. Събрал с хората. Петров. Той като Тачев. хиляди лева. Димитров. Спете ли цена самата? Седевчев. Благоев. Това е пълно с... Който е Благоев, сега не знам. Това някой... Що ще дадете Ало? за нещо да ядете? Добър ден! Може случайно да имам да позови. Търси ме Благоев. Еми Желязко Благоев. Здрасти, от магазина се обаждаме тук от студентски град Калиян Трейд. Да ви честиме първо Коледа, да сте жив и здрав и да ви съобщиме, че сте спечели първа награда в томболата, коледната томбола от магазина. Тоест, спечели сте хлебопекарна Нео. Може да дойдете си да вземете, когато ви е удобно. Ако се отказвате, казвате сега, защото около мен има такива кандидати големи да вземете, че ако потвърждавате, ще я вземете да я взимате. Потвърждаваш. Че как да ме слежа да килите? Добре, след една седмица, да. Късмет. Добре, честито, успех желая и весело изкаране на новата програма. Айде, чао. Това попичва. Стих се по гласа.